Здравейте, аз съм Зара, вие гледате Music Space TV. До мен е Алекс Пи. Алекс, знаеш какво става в моята стая? Какво става в твоята стая? В моята стая свири музика, брат. Бучат съседи, глави ги болят. Ти изкара съвсем скоро едно ново парче. Какво ще ни кажеш за него? Първото, което трябва да кажа, е, че парчето не е мое. Това е една идея на Филип, на Филката. Втори мой проект с него. Аз съм гост вокал, участвам в края на песента. Филип се смили над мене и въобще той е един млад, талантлив изпълнител, който измисля много приятни припевчета, такива летни парчета, свежи, любовни или пък на такива тъжни любовни. Хубавото при цялата работа е, че той пее за някакви неща, които и мен ме вълнуват и мисля, че всеки един от нас би трябвало да го вълнуват. И са нещата, които ни заобикалят, затова и го кръстихме подробности, за да не е някакво натоварващо заглавието, нали? Да не е обвързващо такова любовно. В песента той говори някакви неща, които му се иска да не са така, пък са така. Тук факти. Аз пък изпадам в някакви други подробности и въобще мисля, че се получи някакво яко парче такова. За по-малко от един месец е гледано над 30 000 пъти сигурно. Има ли време за любов? Еми има време за любов. Аз точно това пея. Смисъл, неговата идея е малко по-така, защото той е сингъл мен. И говори малко за това как вижда от неговата призма нещата. Пък аз говоря за това, че не е невъзможно да намериш един свестен човек от другия пол в наши дни. И че зависи какво търсиш, смисъл, и къде се ориентираш. А къде се търси любовта? Любовта не се търси, тя си е навсякъде около нас. Да, явно може да те халоса навсякъде. Човек носи много любов в себе си, въпросът е дали ще намери такъв дед да му отговори на неговото ниво на любов и така. В клипа участие взима танцьорката Ингира, как я избрахте точно нея? Защото ние сме готини, ама сме готини колкото можем сега, не сме много готини, нали? Мъже сме, което е най-малко. А в песента и особено в моята версия се говори за отсрещната част, нали? Беше хубаво да намерим една хубава мацка, която да разкраси целия проект. И мисля, че се получи много готино. В същото време не е натрапчиво, не е това да виждаш много ръце и крака и да не мога да разбереш всъщност колко жени участват, нали, в това видео. Заложихме на една мацка, ама качествена, която ни свърши работа. Благодаря ти много. До мен е Алекс Пи. Аз съм Зара. Вие гледате Music Space TV.